Нужно е време и опит, за да станеш герой. Просто няма преки пътища. Няма! Победният висок! Всеки екип герой се нуждае от легендарен лидер. Ще бъда легенда. И Мао-Мао е точно такъв. Герой! Но и не само. Легендарен героичен лидер, който вдъхновява уважение. Здравейте! Какво? Скоро ще успее. А героят никога не лъже. Новата поредица Мао-Мао. Герой на чистото сърце. Всеки ден от 17 часа само по Cartoon Network.